Причудливите природни форми са били като магнит за хората, обитавали нашите земи преди хилядолетия. Те са ги адаптирали към представите си за божественото и са ги товарили с очаквания за посредничество между тоя и оня свят. От тези ритуални площадки са измолвали за населението плодородие и благополучие. Поне такива знаци са давали жреците, които са изпълнявали медиаторни функции. А просто смъртните неизбежно са им вярвали сляпо. Праисториците са установили най-сериозна концентрация от тракийски култови паметници в Родопите, Странджа и Сакар. Предполага се, че от времето на неолита насам това са били най-плътно населените територии. Важен фактор за насищането им е и излъчването, което са имали тези планини. А древните са го долавили безпогрешно. В източните Родопи се откриват данни за тази настройка. Вдълбани са във величествени зеолитни скали. Живота в източните Родопи, говори за човешкия живот, започва да се развива някъде по времето на неолита или преди около 10 хиляди години. Имаме открити 5 обиталища на първобитния човек на територията на източните Родопи. В Югоизточна България има една група археологически обекти, недвижимо културно наследство, които науката познава като паметници на мегалитната култура. Мегалитик монумент, те така звучат и на английски. Мегалос, на гръцки голям, литос камък. Между рабове и пчелари, по този скален откос, който се вижда зад мен, така съществуват към момента две открити скални гробници тук и в тая посока, в източна посока, на където соча, има открити още 6 скални гробници. Те са страшно интересни и сечени са в меката скала. Материалите отново датират в началото на ранно-желязната епоха. Мегалитната култура е известна в целия свят. Тя е една загадка. Защо се появява? Тук, в източните Родопи, особеното е, че има голямо присъствие на този минерал зеолит. Това е едно родопско чудо. И аз допускам, че мегалитната култура, която е известна само в източните Родопи, да не ги изрежда с подробности, има различия между мегалитните паметници и мегалитна култура. Тоест, за да се развият мегалитните паметници, в които тук влизаме, домени, гробници, ниши, кладенци, релефи, светилища, за да се развият мегалитните паметници, трябва да има мегалитна култура. Мегалитна култура означава социална организация на обществото, което е развива мегалитните паметници. Тук трябва да има пътища, тук трябва да има иерархия на взаимоотношения между хората, трябва да има търговия, непременно, за да има богати хора, които да строят тези крепости с големи мегалитни каменни блокове. В източните Родопи са регистрирани стотици култови съоръжения. Скалите са набраздени с ниши и пещери. В някои от тях са изсечени страховити лица, които се предполага, че са били натоварени с конкретна функция. Спелеологът Минчо Гумаров е изследвал голяма част от скалните формирования. На територията на източните Родопи се намират 173 пещери, ниши и пропасти, които са картирани през близките 20 години. Тяхната възраст е на 45 милиона години, когато
е съществувало така нареченото Еоценско море. Еоценското море на територията на източните Родопи се е изпарило по времето на периода Еоцен, когато започват няколко подводни вулкански изригвания, които са били на дълбочина около 2 км. Светилищата се появяват в мига, когато човек осъзнава, че е зависим от природата. Има изследователи, които са склонни да приемат, че това е свързано с усещането на индивида за нищожност пред стихиите. Това води до обожествяване на светила, скали и на земята като цяло. Когато човек започва да се чувства като човек, като едно същество много тясно свързано с боговете, той демонстрира това по два начина. Първият е започва да изобразява себе си и боговете, още в пещерите. Следващата стъпка е да обособи едно пространство като свещено. Противно на разпространеното схващане за съществуването на една пещера отроба по българските земи, само в периметъра между Хасково и Кърджали са открити поне още десетина. Това е в директна връзка с древната почет към богинята майка и сина й бога Слънце. В източните Родопи последните няколко години има разкрити също няколко такива пещерни светилища, отроби, където хората са вярвали, че ако отидат там и направят някакви техни символни дарове, където има изкопани нишички обикновено от дясната страна и там се слагали дарове, ще има плодородие през годината. Отробата като светилище се появи отскоро. Всяка пещера, поначало като част от майката земя, първоначалното, аз твърдо вярвам, че първото уважение е била земята. След това слънцето. И съвсем нормално да има и пещери, които отчасти първоначално да са били образувани от природата, ако е течала вода вътре като една отроба, или па да е била дообработвана тази отроба в състоянието на отроба. О, богове! Добре дошли в долината на Арда! Принасям жертва безкръвна за всички тракийски племена в долината. Да бъдат здрави, да бъдат успешни и каквото пожелаят мислено и словно да им се даде. Белезите на светилището са очевидни за изследователите на древността. Виждат ги заложени от първите поклонници и ги долавят в знаците, добавени от хората, живели по-късно. Едно свещено място винаги се познава на първо място по продължителността на времето, през което е функционирало като свещено. От времето на пещерите до времето на последните религии, които са се развивали на дадено място в случая, да речем, в България, от времето на траките до времето на християнството. Когато имаме едно постоянно употребяване на свещеното място, ние виждаме следното. Определени структури, да речем една пещера, отначало се осмисля като отробата на майката земя, след което се осмисля като символ на Богородица. Една пещера се използва като място за свещения култ, който се осъществява от жреца, по-късно същата пещера се употребява за аскетичните подвизи на монасите. Как се оформя
природата около подобно светилище, най-често в подножието на подобно светилище има някакви плодни култури. Най-добрият вариант е това да са най-свещените от културите, например жито. Може, разбира се, да бъде и някое плодно дърво. Предполага се, че живителните сили на светилището се демонстрират в плодородието на земята. От тук вече идват и следващите ефекти, които привличат вече поклонниците. Това са целебните сили на мястото. Точно по тази причина в нашите земи огромна част от християнските храмове, а всъщност и от мюсюлманските храмове, се намират на места, които са доказали своята изключителна природна мощ, на места, които са били избрани и осветени за светилища на древното балканско население, траките. Една от най-впечатляващите пещери от Роби е в района на село Рабово. Открива я този човек, докато обработва нивата си слимец. След това насочва към нея специалисти и скромно се оттегля. Преди 10 години в село Рабово бяха показали една пещера, която се казва Папасини, Папаская, всеки различно се я казва. Тя беше много интересна, беше на два етажа. Но тази година, когато ходихме в Рабово, Петко Ангелов показа втория вход, който е бил скрит до тогава и е бил още неизследван този вход. Обикновено отробите гледат на изток, а тази специално, която е в село Рабово, има и западно изложение. Слънцето влиза при изгрева и при залеза също влазе слънчев лъч в тази пещера. Ето, велика богиня, нашия дар да усетиш плодовете и да раздаваш на всичко по нашата земя. На всички траки, а те са много. От Дунава и Карпатите до Тасос и Самотраки. И от Черно море до Вардар. Ритуалите, които се възстановяват днес, до голяма степен са хипотетични. Залагат на данни, подсказани от древността. Но тогава обредността е била мистериална и е тънела в загадка за всички извън кръга на посветените. Обикновените хора дори не се досещали за детайлите. В противен случай, идеята и силата на ритуала са били обречени на провал. Нямаме идея за повечето мистериални учения. Ако имаме идея какво са правили посветените мистове, значи това е вече едно девалвирано мистериално учение. Да си представим, че чужденец би присъствал на тракийско и особено на такова, на най-високо равнище религиозно служене, това означава просто да не познаваме всяка мистерия и особено тракийската. Особеност на тракийските мистерии и друга, траките не че са безписмен народ. Траките имат писменост, но не я употребяват. Има много причини да не я употребяват. Това е мистериална култура. В момента, в който се напише каквото и да било, то първо става достояние на всеки, който си направи труда да се ограмоти. Второто, което е, ако една мистериална практика бъде записана, това вече наистина става опасно, защото притежаването му от друг би могло да доведе до наистина катастрофични последици. Това обяснява тази изключителна мистичност на тракийската култура. Част от специалистите в България са убедени, че древните траки са принасяли на боговете само плодове и хляб. По време на експедициите си в източните Родопи, археологът Божидар Чапъров е стигнал до извода, че жертвоприношенията не са се ограничавали до ябълки и питки. По писмени сведения траките са имали кръвни жертви. И за жени, и за мъже, и за хвърляне през пропасти и така нататък.
освен писмените жертви на нашите приятели в кавички на юг, гърците, то го има и ето, аз като археолог съм попаднал на една гробница в Маджарово с 5 отрязани глави на тракийки, украсени с венци с златни, позлатени висулки. По какъв начин е било приношението, жертвоприношението, дали е хвърлено на копие, защото така е описано в писмите, не са хвърлили мъжете върху копие и ако той не загине, значи боговете ни го приемат. Освен това, имаме една богиня, която не е известна името и с 5 глави долу нарязани на един релеф. Хубавото на траките е, че си пазат тайните. Нормално е било да са били зависими от природата и са и принасяли различни дарове. Безкръвни, кръвни, сега колко е безкръвните и колко са кръвните. Естествено, че безкръвните са били в много по-голяма степен. Нищо чудно, точно такива мелодии да са звучали преди хилядолетия край култовите средища. Възможно е да са се носили под пещерите, за да укротяват дивите зверове. Или просто, за да бъдат приспани децата. Имамите в района са свършили прекрасна работа за съхраняването на светилището край Рабово. Те буквално налагали табу сред мюсулманите за разходки в този район, защото долавили някаква особена сила. Явно са им вярвали, защото Петко Ангелов открил пещерата неосквернена от човешка ръка. Тук има много хора, които изповядват исляма и ги питахме, те ходили ли са там, те казаха не, ние не влизахме там, защото ходжата ни беше казала, че това е папаско място. Така разбрахме, че всъщност в първите години, най-ранните години на християнството, тук са се заселили съответно и пустиножители. За тази местност сме чували няколко легенди от местни хора, че някога по време на възраждането имал монах, който е живял известно време, като пришелец вътре в тази пещера. После е бил погребан там в района, даже при някакви изкопни работи съм чувал, че са намерили някакви кости с кръща. Просто не заварваме едно светилище, което до наши дни е оцеляло, без да е пипано, без да е увреждано, защитено е благодарение на тези заклинания, които тук са хвърляли ходжите, че е папаско място и по-добре да не се ходи там, да не се контактува с район, който е свързан с християнската религия. О, земя! Родила всичко битие и небитие! Дай ни радост, дай ни живот, помогни ни да влезем във връзка с Слънцето, за да се роди Бог Сабази, Бога на плодородието в тая долина на река Арда. Богиня Майко, дала живот на всичко битие и небитие. Поклон пред теб, поклон пред вас. Богиня Майко и Слънце, принасяме жертва. Тази пещера е оформена във внушителен зеолитов масив. Тя притежава всички култови белези, но има и нещо повече от останалите подобни съоръжения. В това светилище ние виждаме като по учебник всички елементи, които обикновено разграничаваме по нашите земи. От една страна е свещената река, която на много места у нас има
се повтаря това име Сандърлък дере, гранична река, както тук го наричат. Тук тя минава от тази страна на светилището. От тази страна на светилището, където, понеже реката е относително далече Арда, тук има изграден един каменен зид, една крепида, която задължително е заграждала хероните светилищата по времето на траките. По-нагоре ние виждаме мястото, където е подготвено свещеното вино за обредите, шарапаната, където е мачкано грозито, и което е удивителното за светилището, че ние виждаме на място и самата лоза, от която е добивано това грозде. Значи това е една хилядолетна лоза, която продължава да живее тук вече в гората Подивяла, но то дори лозата си свещената е съхранило. Ето е лозата. Това е лоза, която тя си е тук разпростряла между тези дървета. Виждат се тук листата и минават нататък. Ако това място бъде леко почистено, тя вероятно ще може да започне отново да дава и плод. Долу по протежение на светилището ние виждаме дори нанесена една осева линия, за да може точно жреца, който трябва да съблюдава обреда, да види точно кога слънцето влиза в този жлеб и излиза от противоположната страна, където е свещената нива. Горе ясно се вижда и това, което ние го виждаме и на Белинташ, и на много други места. Те са популярни, тези стражови на светилищата. Тук също го виждаме много ясно изразен. Тук открихме един много странен феномен, когато намерихме мястото, че ако човек на 100-200 метра от светилището говори тук от нивата, гласът му се чува сякаш падаш от небето и усилен. Не случайно става дума при тези обреди за глас свише, за появяване на такива слова. Огуме! Добре дошли в долината на Арда! Останките от древността на това възвишение са почти заличени от следващите културни пластове. За наследството на траките тук може само да се предполага. Дори да е имало нещо останало от тях, и манярите отдавна са го изнесли. Данните за живот са от следващи епохи. Те насочват към античността и средновековието. Тогава на това място е имало непристъпна крепост. Стратегическото ѝ разположение я е превърнало в изключително важна за Римската империя. Крепостта Ефраим е имала 4 внушителни кули. Била е разделена на две – Цитадела и Външен град. Крепостта Ефраим, която се намира над село Рабово, е била средновековна крепост. Крепостните стени са построени на естествени скали високи, между тях 4 високи стени. Ширината на крепостните стени е около 2 метра, а предполагаемата височина до 6 метра. Предполага се, че крепостта Ефраим е от поредицата погранични крепости Маточина, Мезек, Моняк. Крепостта със своята непристъпност и отлична видимост е охранявала старият кълдърамен път по лявата страна на река Арда. Крепостта е имала важна роля за Византия в контрола ѝ над източната част на Родопите. Летописецът на четвъртия кръстоносен поход Жофруа дю Вилардуен пише за тази крепост. С цялата си армия регента Анри язди срещу течението на река Арт и достига до крепостта Ефраим. Очевидно генералът е имал предвид река Арда и крепостта Ефраим. Тук след активни и манярски дейности е открита римска и средновековна керамика, бронзови апликации, железен боздоган и медна монета на император Михаил IV от 11 век.
В основата на една от колите има щерна, в която са се събирали запасите от вода за населението, което е обитавало крепостта. Около самата щерна се намират и парчета средновековна керамика и византийски медни монети. Навсякъде около крепостните зидове има останки и дупки от копано, но най-вече от иманяри. От крепостта се открива панорама към почти всички светилища от древността. По разкази на местни хора, скалните укрития са освоявани и в по-ново време. Така легендите оживяват и се обогатяват. Наред с безбройните укрития на Вълчан войвода, в България се носят и предания за поп Мартин. Около района на село Странджево, което е близко до село Рабово, се намира и известната от много години поп Мартинова пещера. Тя е гробница от първото хилядолетие преди новата ера. И най-интересното е, че тя е единствената такава гробница в България, където е имал трупополагане. Има легенда, че е върлувал лачетата на поп Мартин. Това е през османския период. А оттам горе, от самата поп Мартинова пещера до село Странджево, се вижда идеално главния път Хасково-Крумовград. И явно той е на един изстрел разстояние. Поне на десетина декара между селата Ковил и Джанка се простира впечатляващо плато. В зеолитната скала са изсечени соларни символи, шарапани, оформени са долмени и врезове. Една спонтанно сформирана експедиция изгражда възгледите си в движение на базата на емпиричен опит при изследванията на сходни тракийски обекти. Има повтарящи символи, има и абсолютно уникални и огромни фигури. Значи поне 6 са различими и с този мащаб. Когато човек разглежда подобен обект и то го вижда за първи път, не може да каже нищо с точност, може да каже онова, което е първата асоциация, която като учен занимава се с древни култури, изниква в съзнанието му. А първият обект, който очевидно е храм, силно напомня градежите на храмове най-малкото от времето на Крит и Микена, т.е. на границата между двете култури, някъде между 16-15 век преди Христа. Имаме типичен подстъп към храма. Онова, което следва обаче като комплекс след храма и чийто завършек най-вероятно се е явява храма от една по-късна епоха, е едно плато, усеяно на пръв поглед с фантастични природни образования. Това са кратери, това са улеи, това са басейни, това са тераси. Знак, който се повтаря постоянно, е така наречения слънчев знак. Известен в някои култури, да речем в келтската култура на Балканите, като трипоц. В българските земи се среща много често. Това е знак на слънцето и понякога също така се употребява и като знак на великата богиня майка. Има много рязко очертани човешки фигури. От няколкото часа прекарани в местността Ковил, успях да видя няколко шарапани, кладенец, граден път, ули от колесници, които са минавали в древността. И първите ми впечатление е, че това е един голям, голям комплекс или град, бих казал, слънчев град на траките, някъде от второ хилядолетие преди новата ера. Освен местото за живеене, тъй като е огромно, трябва да се потърсят и некрополите. Има шарапани за производство на вино. Има изсечени обекти, които ние можем да определим като култови в меките скали. За жалост, археологическото проучване е сведено до регистриране на обекта по време на теренни издирвания.
По мащаба си Ковил няма равен в България, но на този етап е много слабо проучен. На пръв поглед, онова, което аз бих направила като аналогия, колкото и фантастично да звучи, това е платото на Аска. Това дори не е белинтаж. Белинтаж има някои изходни форми, т.е. белинтаж прилича на една от тераските тук. Тук терасите са много, с много по-богатия символика, с много повече звездни знаци, с много повече и така наричани универсални знаци, които в почти всички култури означават едно и също. Те означават определени небесни светила, означават сезоните, означават мъжкото и женското начало, означават сакралната глас. При Белантаж е с положителност по-голямо. Белантаж го проучахме 78 година още. Мога да го съотнеса с Перперикон. Да, с него. Той също не е проучен от селото. Перперикон. И спелеологът Гумаров е изследвал платото Ковил. Неговият интерес се концентрира в периода, предхождащ населяването на този район. Тогава, когато е започнало образуването на подземните природни форми. В района на село Ковил има и нещо много интересно, което преди години бяхме го забелязали по време на една експедиция, която правихме за Живър Струнен Кладенец. Там има едно укрепено тракийско селище и най-интересното беше, че в центъра на укрепеното тракийско селище беше изсечен кладенец около 20 метра дълбочина в скалата. В самата скала никъде почва няма, даже ние влезнахме вътре да видим до дъното къде е. Имаше 3 метра вода измерена. Това беше някъде преди около 30 години спелеолози бяхме. И от Хаско имаше спелеолози тогава. Правим тогава експедиция там, защото хора били открити лед там. И тогава ние като махнем около 15-20 камъка, през август месец намерихме цели буци лед. Това е от еоценския период, останал древен ледник. Значи ние лично на експедицията сме намерили, след като сме махнали серия от каманаци, от дренажи, някъде на около метър и половина имаше купища лед през август месец. Според някои теории, Ковил представлява уникална звездна карта. Това може да се установи само от въздуха. Докато крачи по платото, човек регистрира отделни детайли. Има предположение, че на това място е кипяла и битова дейност. Някои го свързват с свещеното за траките рударство. Последни изследвания ги свързват с рододобива и то с добива на злато. Част от каналите и най-вече част от ямите, които са образувани, напомнят съзвездия, т.е. би могло да се разглежда и като карта на звездното небе и да предположим, че съоръжението има и функция на обсерватория. Скалните нижи са предизвиквали винаги интереса на науката. Схващанията за тяхната функция са разнопосочни. Някои ги определят като инициационни маркери. Други изследователи предполагат, че са били ориентир за рудни находища. Трети пък са убедени, че това са погребални камери. Част от експертите защитават собствени виждания. Други цитират авторитети в тракологията. Народът също има свои схващания. За скалните тракийски ниши много се е писало, много се е говорило. Местните хора, главно от района на село Поточница, казват, че те са били изковани от дженевизите. Или това са така наречените според тях генуезци. И затова им казват генуезски прозорци. Други пък местни жители смятат, че това били стъпките на кон, който хвърчал. Имал крила. Други жители в
Родопите пък смятат, че това са били места за пчелни кошери. Може би било е 82-а година, над езерът Струден кладенец. Явно рояци били напуснали своите кошери и се бяха заселили в скални ниши. И това беше нещо много интересно, защото меда, това беше септември месец, беше капеше. От скалите, от скалните ниши капеше мед на капки. Функцията според мен на нищите е категорична, че това са места за погребване праха на починалите траки. Те са вярвали в мъртвите и са контактували с мъртвите. Те са получавали информация от мъртвите в древността. При тях интуицията е била многократно по-развита, отколкото при нас. Ние не разчитаме в момента на интуицията за да опознаваме света. Ние сме емпирици. Може да се изкаже хипотеза, че тези ниши са посвещенчески и маркират преминаването на момчето в мъж. Какво прави момчето, когато става мъж? В зависимост от терена или издигайки се високо на стълба, или по-често спускайки се на въжета, т.е. в една неустойчива, не свързана с земята поза, много ювелирно, както виждаме, те са изключително прецизни тези ниши, да изпълни своят обред. Той отпечатва своето ново аз в скалата. Най-интересното откритие беше направено през 1984 година в скалните тракийски ниши. В село Ангел Войвода беше открита напълно запазена скална ниша с жлеб. Значи някои ниши са били зазиждани. И тогава експедиция се натъкна на местни възрастни хора, които мисля, че през 1946 година са чупили нишата и са измъкнали отвътре малко съча. Съчето е било използвано дълги години за водопой на пиленца. Изследователите на древността не са на едно мнение как са издълбавани нишите в скалите. И как се прави? Инициационен акт с въже отгоре. Алпинистка история. Алпинистки, ако изходи. Добре, но да. Когато имат отгоре навес, и как се спусни с въже си на метър, метър и половина, два метра от стената, как ще отидеш до стената? Тогава може би се оправи с стълби, когато е такъв случай. Значи тя каза, може да е и с стълба. Въпросът е, че това са инициационни ниши. Впечатляващо съчетание на пещера отроба с скални ниши е оформено от висшестоящ в тракийската иерархия човек. Когато имаме подобно нещо, намиращо се и в пещера отроба, бихме могли дори да предположим, че става дума за едно обрядно преминаване на момчето в мъж в жреческа среда, т.е. това е един бъдещ жрец на великата богиня майка, а както знаем в тракийски контекст това означава и Херуса, т.е. царя жрец. Безкрайно разнообразие. Mm-hmm. Безкрайно разнообразие. Сега, виж вождаря, силует с нещо, дар и на колената ембрионалната, виждаш ли я? Ето това вляво, е тази композиция. Според мен това е пример за отробата. Да, то е нарисувано, просто е фантастично нарисувано. Да, кое? Метод всичко това, бе, според големите изследователи на този тип, така наречени скално изсечени сакрални топоси, това е цялото име на подобни съоръжения, в частност пещерите отроби биха могли да бъдат обяснени по два начина. На първо място, както стана дума, имаме място, където се осъществява царския култ. Не просто място, където се осъществява всекидневния култ на траките, а там, където, да речем, бъдещия цар,
прави своя посвещенски обред. От друга страна, те символизират много силно, с особената си структура, онова нещо наречено безкрайната животворяща сила на майката Земя. В 1972-1973 година започнах проучването на нишите в България, в района на Буково, старото ми беше Пелашово. За първи път видях ниши в пещера Отроба, край Крумовица. Вътре ниши, които не са огрявани от слънцето, а съществуват. И подразбрах, че има още такива пещери Отроби с вътре ниши. Значи, нишите не са само така наречените слънцеви гробници, обърнати само на изток, запад или юг, а ги има и вътре в пещерите Отроби. В тази пещера има обособен един различен от други сходни пространства кът. Той силно наподобява легло. Писателят Христо Буковски има своя версия за предназначението на тази форма. Според мен това е една от тези лечебни ниши, в които човек е влизал за такова възвръщане на неговата хармонизация с те вселенските енергии, с вселенските трептения. В нашия език има две страшни думи, които сега са почти забравени. Това е, става дума за едни страшни болести, угранма и мирак. Това са болести, които долу-горе сега съвпадат с съвременната ни представа за рака и за тотално психическо разстройство. За предсите това са заболяванията, когато човек тотално е излязъл от съзвучието с космическите енергии, с това съзвучие с световната вибрация. При старите българи думата за звезди и за животи е била една и съща. Те са наричали звездите животи. Ние знаем от диалога на Платон Хамид, неговият учител Сократ разказа как по време на войните се е срещнал с един трак, са говорили за леченията и там е станало дума за това този именно трака, който той му е казал: вие гърците не умеете да лекувате, защото вие лекувате това, което е заболяло, окото, ръката, докато нашия учител Залмоксис ни е учил, че независимо да какво те боли, трябва да започнеш от лекуването на душата, защото когато бъде възстановена тази хармония, това съзвучие, просто тялото вече има достатъчно сили, за да възстанови органа, когато то самото е влязло в съзвучие с Вселената. В последно време излезе една хипотеза, че долмените са изпълнявали такъв тип лечителски функции, когато един боец излязъл силно травмиран от битка, човек, който е тежко заболял именно от такъв тип болест, с която не може да се възстанови, е лежал известно време, няколко дни в тези долмени и така е възвръщал тази хармония, това съзвучие с Вселената. И затова тези места, тези каменни структури, не случайно са били търсени от дълбока древност. Лечителските умения на траките се пренасят и в следващите хилядолетия. Най-ясна е връзката им с християнството. Намираме се в земи с много древно християнско минало и, както ще видим, заобикаляйки този комплекс, и не само тук, нищите са използвани от ранните християнски аскети. В земите на България са известни с един феномен, който от 4 век. Това са скитските монаси, първите, които започват да употребяват почти по тракийски модел. Това са, разбира се, и наследници на древните траки. Пещерите Отроби, целите скални комплекси. Това са ни съвсем плитки ниши, които приличат на легла и които обикновено са съвсем леко доработвани, така че да може монаха едновременно да лежи, но никога да не се отпуска. Той винаги е на штрек. Това са крайно аскетични практики, които по-късно ще се развиват, за да породят и сихазмът, който не случайно тръгва точно от
българските земи. Когато се говори за налагането на християнството, за смяна, отмирането на старите богове, много често нещата, почти винаги всъщност, нещата се разказват драматично. Едната религия изтласква другата, репресии, рушение на храмове. В тракийските скални светилища ние виждаме нещо, което опровергава напълно подобна картина на нещата. На практика не само религията на траките и религията на християните е много близка. В Новия Завет има един уникален случай, който винаги трябва да имаме предвид, а именно, че жителите на Македония, т.е. една област на Балканите, сами викат апостол Павел да им проповядва за вярата, която те вече изповядват, обаче нямат писание. Значи близостта във вярванията е толкова голяма, че ние ще видим включително на иконографско равнище налагане на образите и на Херуса, и на отношенията Велика богиня майка, царя жрец, да преливат много плавно в християнски сюжети. В частност, как повлиява върху християнството на Балканите тракийската религиозна практика и реупотребата на подобни светилища. Тя прави възможно зараждането на един много особен вид монашество. То е едновременно и монашество, и общежитийност. В съседни ниши, точно както може да се види и повечето българи са го виждали, а не само българи, в Аладжа манастир, съседни килийки. В тези съседни килийки, които на практика са ниши в скалата, точно от този вид, монасите едновременно са и сами обградени от всякъде с скала и заедно с останалите. Този тип манастири се наричат скални манастири и са характерни в общи линии за две части на християнския свят и двете плътно белязани от тракийска културна практика, а именно на Балканите и съответно в Кападокия. Там може да видим и реупотреба на подобни светилища. И за да не се бъркаме, нали, как така е в Кападокия, поначало в античността Черно море не се е наричало Черно море и Средиземно море не се е наричало Средиземно море. В частност Средиземно море се е наричало Тракийско море. Траките с тяхната култура буквално заобикаля целия регион, което води до това сходство на уникалния феномен скални манастири. Така наречените скитски манастири или манастирите, които са свързани с подобна практика, са феномен още от късния IV век и изграждат едно паралелно развитие на християнския култ. Едно развитие, което е белязано с силен спиритуализъм и с много дълго изучаване на както на аскетическата практика, така и на самото учение. Факт, който ние знаем, че е важал за последователите на Залмоксис и за съответно тракийските жреци. Първото, с което се свързват подобни светилища, са свети хора. Какви са тези свети хора? Тези хора могат да правят неща, каквито другите не могат. На първо място те пророкуват, на второ място те са лечители, на трето място те са много учени и могат да дават съвети. Т.е. запазва се идеята, че точно в пещерата се получава истинското знание, истинското откровение. На българина, разбира се, името Ян Максенци, например, нищо не му говори, въпреки че той е един наш предтеч от IV век, изключително известна фигура, един от първите засели се в подобни светилища и употребил го като християнски храм, но името Йоан Рилски говори на всеки българин много. Йоан Рилски е типичен наследник точно на това мистериално знание. Той е на последно място монах. Всъщност той винаги бяга и се осамотява и живее в пещери. Точно в пещерите той дава съвети, извършва изцеления, извършва чудеса. Преживял вековете наследник на същата мистериална практика, която обвързва светоста с пещерата по един неразривен начин. Винаги трябва да търсим онзи свързващ елемент, който прави култа жив. Това е светецът, който никога не се възприема само като човек. Херуса не е човек, той е човекобог или антроподемон, както го наричат гърците, точно тракийския цар. По-късно християнският светец ще бъде наречен ангелоподобен. Той е едновременно ангел и човек и при всички положения това са свръхчовешки същества. Точно те осъществяват връзката между останалия свят, този, който е на непосветените, и светът на онези, които вече са
влезли в пещерата и са се докоснали до това знание. Ето другия наш дар. Виното. Прочутото тракийско вино. 30 вида. Да се разпространи из целите балкански земи. Влиянието на тракийската култура и обредна система не трябва да се търси само в християнството. Открива се и далеч преди това, в античността. Отпечатъкът на траките върху гръцката култура е отчетлив. Не може да си представим елините без театъра, например, а гръцкият театър се развива на базата на култа към Дионис, а Дионис е един от онези богове, които отиват при елините точно от Тракия. Кодекса на честа и едни особени социални отношения, които правят поведението на жителите на Балканите толкова особено, ние бихме могли да свържем много тясно и много пряко с развилата се тук без прекъсване хилядолетия наред тракийска култура. Неизкушените от мистиката виждат само утилитарната функция на пещерите. Там се разкриват перфектни условия за оформяне на импровизирани кошари. Повечето скални навеси, които са до 25 метра и са хладни и имат възможност за поставяне пред тях на ограда, са били използвани за плануване, за нощуване на овце, на кози, на крави и на други животни. Други пещери, които са били до 100 метра и са били хладни, са били използвани пък за втасване на сирене. Имаме и такива пещери по нашия край. Много от пещерите пък са били използвани за водоизточници, тъй като повечето от пещерите са вододайни. И тогава каптират водата и с системи от помпи водата се изпомпва и на по-високите места и оттам вече се разпределя в населените места. В Кърджалийско специално имаме 7 пещери, които са вододайни и цялото местно население от околните села използва водата на пещерите. Утробата не е просто култово пространство, дооформено от човешка ръка. Интересно е и какво знание се крие в нея. То е свързано с информацията, която човек носи до един момент и след това логично я губи. Какво всъщност знае човекът в утробата, значи преди да се роди? Той на практика знае всичко. Защо ми? Защото още не е откъснат от онова нещо наречено жизнен поток. Той знае всичко за живота, включително той е толкова различен от човека по-късно, до толкова несъвместим с него, че шока, който преживява, нали, той минава точно като през пещера, той се ражда по този начин, но той преминава от водна среда в сухоземна среда, значи той буквално променя същността си и онова, което търси, влизайки в пещерата и очаквайки откровение в пещерата, е връщане към изначалното, връщане към онзи момент, в който нещата са много различни, в който той познава всичко и най-вече се чувства абсолютно защитен. Връща се на мястото, на което принадлежи. Точно обратния възглед ние можем да видим, да речем, в един велик философ Платон, който обаче не е засегнат от тези идеи по този начин. За Платон влизането в пещерата, това е известният мит за пещерата, влизането в пещерата е точно обратното като функция. Ние живеем в пещера, гледаме по стените на пещерата и това е един затвор на сенките, това е нереалния свят. Ние трябва да напуснем пещерата и да гледаме само слънцето. Виждаме един разпаднал се модел. Това е много велика философия Платоновата, но при нея имаме разпадане на модела, който
свързва двете начала, земното и небесното. Залага, разбира се, дуализъм. Значи пещерата е материалното, пещерата е грубото, това, което трябва да бъде преодоляно, а светлината, слънцето е онова, към което трябва да се стремим. В модела, който е кодиран в пещерата отроба и по-късно в скалния християнски храм, ние виждаме, разбира се, има го противопоставянето материя-дух, но имаме и идеята за абсолютната неразривна връзка между материя-дух. За това, че материята приютява духът и духът одухотворява материята. Познанията на древните са били далеч по-мащабни от представата, която има съвременния човек. Те са били много по-близо до Вселената и съвсем плътно до природата. Затова скалите и небесните светила са формирали живота им. Към тях са насочвали мечтите си и са им принасяли дарове. И вероятно са били възнаграждавани за това. –